Добър ден! Добър ден! Здравейте на всички! Да. Вася, как е? Добре дошъл. Здравейте. Очаквам да се днес някъде по-назад. Привет на всички. Добър ден! Боби! Можете. Уважаеми гости, уважаеми членове браншовици, добре дошли на днешната среща. Днешната среща е опознавателна с нашия нов министър и стар нов министър на туризма. Искам първо да дам думата на нашия народен представител, на Васка Милушева, да представи всеки един от тях, защото част от тях не ги познавам. И след това ще дадем думата на кмета, на министъра и така нататък. И искам да бъдете снисходителни, но прями и естествени. Госпожа Милушева. Привет, Злати. Аз съм изключително радостна, че днес се виждаме отново. До преди няколко месеца аз бях на вас, продължавам да бъда. За мен е изключително голямо удоволствие да бъда днес тук заедно с министър Илин Димитров, заедно с господин Ясен Щерев, който е заместник-председател на Комисията по туризъм, с Весела Таун, която също е член на Комисията по туризъм, с Стела Илиева, която е народен представител, господин кмета вече си го знаете. Така че днес сме тук при вас, за да първо да се запознаем, след което лично от първо лице господин Димитров да чуе проблемите на Велинград и какво ще искаме от тук нататък за Велинград. Така че това е. Не знам с това ти. Забрави Боби Раги да представиш. Той няма нужда от представяне. Той тук до мен, съжалявам. Се охранявам по него. Боби Раги си познаваме всички, така че изключително много се радваме, че си отново сред нас и това, че Велинград е спа столица на България и спа столица на Балканите, всички знаем, че дължиме на него. Така че това е от мен. Злати, започваме с... Искам да знам какво казва протокола. Първо на господин министър или на кмета да дадем думата? Как е по протокола? Господин министър. Добре, окей. Господин кмета, имате думата да приветствате гостите. Да. Първо, приветствам тази среща, която ще вечерято на утрешния повод и празник, 20 години, като министърът на Велинград за това столица на България. Благодаря на министъра, че се отзова, въпреки натоварения график. И сме дознавам доста време, така че аз радвам, че и той в момента е министър на туризма. Имам си моето лично наблюдение и моето лично мнение, което е изключително положително. Бошката Ри, като беше специалист в Министерството, тя с доста професионализъм, експертиза, така разбираше нещата, така че поздравление, радвам се, че си министър на туризма. Надяваме се, че в това мандат ще има възможността за ползотворна работа, да се надвежим някои така задачки и да можем да тръгнем по тях и да свършим като работа и ангажименти, защото в крайна сметка Издружението на хотелерите, ресторантьорите и туризма в България има очаквания. Трудностите си ги знаем, те не са от вчера, те са през годините, особено сега в последните няколко години, след като виждаме, че си има и социално-икономическа, политическа криза и геополитическа, но това не означава, че не трябва да си имаме цели, не трябва да си имаме задачи и да продължим да си развиваме туризма като цяло в нашата страна и най-вече туризма в Велинград, като предпочитана в годините утвърдена туристическа дестинация. Така че, надявам се, все пак от тази среща ще имам предложение, както каза господин Златанов, в прям разговор, да изговорим някои неща и да вземем все пак някакви предложения, които да тръгнат по тях да работим. Радвам се, че Боби Раги и той днес е тук.
не сме се виждали с него доста години, го намирам човека, че е в перфектна форма. Е един от двигателите, благодарение на който и на Златан, което не може да се отрече, това, че сме спа столица на България и на Балканите, това е техната екипна работа и винаги трябва да им се признава и да им се отчита. Защото това, че сме спа столица на България и на Балканите, донесе много като дивиденти, икономически и всякакви други туризма и се дължи благодарение на тези двамата, те забравиха Вучек, естествено, никой не знае. Вучек даже Владо Ников и той е тук, така че това беше една типна работа, така че съм един прекрасен пол. Надявам се, че това, което са организирали и със съдействието на община Велинград, действително ще бъде едно значимо събитие, което се отбележим както трябва и да се отбележим повода и юбилея. Това е цялата работа. Да аплодираме. Благодаря за хубавите думи. Сега искам да дам вече думата на нашия министър, господин Димитров. Уважаеми господин Коев, уважаеми народни представители, гости, приятели на туризма, наградени с почетни знаци от президента, знаете господин Рагин, и скъпи приятели на туризма. За мен е огромно удоволствие да бъда тук и пътувайки насам си мислех много какво искам да ви кажа и какво искам да направя. Всъщност, факта, че съм тук с заместник председателя на Комисията по туризъм и с още няколко народни представители, говори, че срещата не искам да бъде формална. Искам да си поговорим и да кажеш нещо, аз да кажа нещо да замина. Не. В момента България за първи път от много години има мнозинство, което ще помогне да направим нужните промени. Тези промени са належащи, нужни и в резултат на много дълги години, бих казал, някаква будна кома на нашия сектор, който се справяше самичък, до някъде подкрепен, но показва, че има една изключителна виталност. Тук искам да отправя благодарности към, ще се обърна на малко име към Златко, значи няма да си представя колко трудни преговори водихме преди един час с него. Беше ме натиснал до стената и буквално брани града, брани сектора, брани туризма и такъв човек мисля, че бе голямо богатство. И истината е, че в тази държава и във всяка една по света, когато човек иска нещо и работи усърдно за него, то е факт. Велинград е много красиво място, Велинград е изключително популярен и аз държа вие да знаете и да нямате никакво съмнение, че бидейки министър на туризма, аз ще направя всичко възможно да подкрепя вашата визия за развитието на града. Това, разбира се, тук може би към кмета да обърнем няколко въпроса. Имате някакви въпроси и проблеми, които са от много години не са решени. И хотелиерите споделиха в разговор, пък и преди това знам, че една дума, както казват, розовия след в стаята лептуза е на вашите плещи. И трябва да бъде решено. И трябва да бъде решено скоро, защото за 20 години Балканска спа столица и балканските спа Оскари, нещо, което е невероятно като постижение. Имаме председател и всякакви хора, които се работи за това, е най-добре града да срещне, тук ще разкажа какво планираме, дипломатическия корпус, балканските министри, които аз ще поканя тук. Огромна популярност ще има в най-добре си възможен вид. Това минава през съвместна работа между вас, между бранша, между всички, които живеят тук. И искайте от кмета. Това е към вас. От страна на централната власт ние ще искаме. Нали? Остава и от бизнеса. И ще направим всичко възможно събитието, което практически е изключително стойностно и голямо, да бъде максимално добре отразено, с максимално много посланици, с максимално много чужди министри на туризма от държавите около нас в Балканите. Така че Велинград за пореден път да покаже мястото, което се намира и продукта, който дава. Относно какво предстои като законови промени, преди 3 дни, благодаря господин Вучев, че се отзова, имаше съвет за реформи в туризма. Това е едно ново образование, бих казал, което е към Националния съвет по туризъм, където ние нямаме нова администрация, държа да кажа, защото сме
в режим на прецизиране на броя на администрацията. Това е събитие, което е специално направено, за да можем ние да променим законовата уредба, така нужните законови промени да направим и нормативни промени, а и в наредбите също, с помощта на бизнеса. Работата на политиците ни е да намерим баланс между публичния и частния интерес и аз смятам, че това може да стане само в открит диалог. Молбата ми е да бъдете активни участници. И всички тези неща, които ще кажем днес, да бъдат написани, защото казвам, заминава, написаното остава, а аз ви уверявам, че ще направя всичко възможно тези теми, които препознаем, ние не можем да препознаем всичко, да бъдат поставени на дневен ред и съответно и през парламента, и през изпълнителната власт нещата, които ви тежат, да бъдат решени. Знам, че има големи дебати тук, знам, че вие сте практически общината с най-висока събираемост в България на туристически данък. Това го казвам съвсем открито, което какво значи? Че вие работите на светло, че вие работите честно, че вие работите по начин, който е пример за другите градове. И не го казвам като усещане, аз съм доцент по туризъм, аз работя с данни, казвам го като справка. Така ли е? Така, това е повод за гордост. Въпросът е как се използва този данък, по какъв начин, искате ли да има промени в този данък, трябва ли да има по-висок таван, ще продължавате ли да сте толкова отговорни, когато се направите. Много въпроси по тази линия също ще бъдат повдигнати. Участвайте активно в съвета по реформи. Той е най-бързият ви път към среща с decision maker, с други замминистри, тъй като ние сме бранш, който практически е свързан с над 10 други министерства, може би най-интегрирания хоризонтално бранш и ви окуражавам, ще настоявам Велинград като наистина стойностен продукт. Тук спрямо другите курорти, може би сте първенци по брой 4-5 трябва общия брой пак в страната. И това не е случайно, дали вие се стремите към висококачествен продукт. Така че това също е ключово. Имайки участие там, заявявайки ясно своята позиция, тя ще бъде чута. Да, пример, златни пясъци. Отиваме на морето, все пак лято. Имаше трева по-високо от 2 метра на входа на златни пясъци. И благодарение на бързата реакция на местни депутати, които говориха с АПИ, тази трева беше окосена. Нещо малко, но с голям ефект. Не може пред градът да има бурени и ловове да се борят там, савана да има кинго. Друг пример. Мискомуникация между АПИ Бургас и АПИ София. АПИ Бургас пуска съобщение, че предстои ремонт на пътя Обзор-Слънчев бряг, което довежда до истерия буквално туроператори и хотелиери. Как ще се правят трансферите от летищата? Оказва се, че такова нещо няма. Но това пак мина през съвета, защото там има много директна комуникация. Така че излъчете ваши представители, ние ще ви помогнем максимално много. Ще имате достъп до заместник министри, достъп до директори на агенции, достъп до хора, които ще могат да направят промените. Планираме много силни законни промени, ще бъдат те представени всяка година на съвета по туризъм, Националния съвет по туризъм, който заседава декември месец. Тоест ние ще даваме отчет не проформа, а реално какво е свършено през тази година. Дай Боже да имаме 4 години мандат, надявам се с това мнозинство би трябвало и с вашата подкрепа. Без вашата подкрепа не може нищо. Няма правителство, което да е тръгнало срещу гражданите си, срещу бизнеса и да успява. Но ние ще подкрепим бизнеса на светло, какъвто очевидно е тук. И всяка година на Националния съвет по туризъм ще даваме информация какво е направено, как, така че да бъде одобрено. Относно рекламата и маркетинга ще бъде променен. Ще работим много усилено и тук депутатите трябва да сте също много активни по линия на увеличаване на бюджета на Министерството и по линия на съвместни рекламни дейности. Тоест, вие имате някакви средства, Министерството дава и правим общ продукт. Защото бизнесът знае най-добре как да изхарчи най-ефективно парите си. Когато това са и ваши пари, те трябва да се харчат ефективно. По линия на образованието има много промени. Десетки неща сме предвидели и не искам да влизам в дълбоките, тъй като среща, както казахме в началото, е опознавателна, но ми се иска да слушаме
Златко ми каза, че съм щял да участвам в мини издание на Защо господин министър. Аз нямам нищо против, така че питайте и тук ще спра да говоря, за да мога да върна отговори на вашите въпроси. Така че питайте, ще ви разкажем какво предстои, какво планираме, но трябва да знаете, че няма да останат нещата само на думи. Искаме от вас подкрепа, искаме помощ, искаме и един постоянен натиск към изпълнителната власт. Тоест, вие трябва да сте активни в комуникацията. Преговорите преди малко бяха тежки. Значи дори успя да ме измоли, нещо, което нямаше как да го приема, но предстои голямо събитие извън на Велинград утре. Аз ще направя всичко възможно да дойда за вашия празник, защото няма как да ти откажа. Действително, важен е този празник. Имаме много голямо друг тип събития, но ще дойда за да взема участие в Велинград. Така че имате наистина боецето и стойте зад него. Слушам ви какво мога да отговоря. Сега, да благодарим на господин министър, беше много чист, много точен, много коректен. Действително бях на ръба да нарушим тона. Извиних се, прие го като съвсем нормално, защото знае какво означава Велинград за нас, за мене, за вас. Както и да е. Това е минало. Започваме от сега нататък. Преди да започнем с въпросите, все пак Боби Рагин, за мен той е едно чудо в нашата България, в нашия туризъм. Човек, който поклон пред всички негови дейности, искам да му дам думата да ви приветства. И после ще започнем с въпросите. Депутатите някой да не ги прескочи, не? Опитам се. Все пак благодарим ви, благодарим Златко, на единствения човек, на който не мога да кажа, че това е Златко. Той, като каже нещо да поиска, не търпи отлагане, както труден. Искам само да се обърна към депутати, министъра. Когато ви награждавахме за спас столица на Балканите, 27 000 човека бяха на площада. Всички министри на туризма, депутатите и тези основниците, техните тук, но всеки един от тях дойде с националната си телевизия. Такова нещо, което беше преди 3 години, а тъй като трябваше президента на световната да връчи короната, той казва, няма проблеми, ще връча, обаче има в Мексико избори, не ми стига, че се гласа. И аз помолих балканските колеги, затова им прави чест, господин министър, 60 човека със собствени средства, по 5000 евро похарчиха за този прекрасна столица. Отидахме в Нью Йорк, оттам в Мексико, гласувахме и той дойде, както знаете, те знаят, вие всичко знаете, аз не го казвам на вас, казвам го за министъра и това нещо беше уникално. Сега, ако го направим за 20 години, това ми се вижда на мен един, но ефектът ще бъде толкова голям. Жест и към моите колеги, нали, да се дигнете тук. Сега не искаме да можем, сега времената са други. Финансово положение, те не са много църнали и ние 5000 евро всеки ли свари от джоба си, но направиха го хората, затова ние сме им благодарни и те много ни уважават и трябва да вървим заедно. Нашите девиз е силни сме, ако сме заедно. Аз няма да продължавам, искам само да кажа за Златко. Тук някои от вашите колеги има забележки към него, но няма му съседите. Значи той това го прави все едно към своите деца. Той много ги обича, но понекъде ни повишава тон. Може би и към някой от вас, но това е човек, който обича Велинград преди себе си. Сега не знам, в моите очи е така. Може да има някакви грешки, ще му прощавате, защото аз преди той да се покаже на хоризонта, 15 години обикалях този град, исках да намеря хора, с които да работя и вие, те знаете, имахте 4 къщи за гости и 4 държавни хотела. Сега, идвайки от тук, признах, не видях там, където кметът каза, че не са го довършили, но тук, където минах, едни хубави магазини, препълнени тук ми се мине, усмихнати хора, табелки, а идвайки насам, тук на околовръстното, ама то написано толкова хотели, толкова такова. Аз съм помогнал на много градове.
и Златоград, и Велико Търново и така нататък. Но това, което вие направихте, нямам думи. Значи българин е инициативен, може да имате нещо помежду си, но стискате зъби в името на вашия бизнес и на града. Стискаме ви палци, само искам да ви кажа, че освен СПА столица на България, СПА столица на Балканите, вие бяхте одобрени за СПА столица на Европа. Ние преди пандемията, като отидах в Брюксел и казах, че имате 70 минерални извори, те казват, господин Рагин, толкова хубаво да се лъжем, а пак 70. И ги поканихме тук с Златко и се отваха 70 извора. Но това вика не може да бъде. И се съгласиха да дадат СПА столица, обаче пандемията, 2 години, след това даде войната, но ако сме живи, здрави, тази година, която сме стегал планували за и 8, ако успеем да направим така, че да затворите цикъла и по-хубаво това, желая ви успех! Благодаря. Министър, както ви предупредих, идва и това време, на горещия стол, аз лично ще кажа, дал съм и лиси химикал и на двамата с кмета, запишете това, което ще поискаме ние. Всички въпроси сме се консултирали в управителния съвет, в изпълнително бюро. Ники Вучев, той ще разработи голяма част от това, което поискам, но аз ще ви кажа, просто да си ги запишете. Ние загубихме едно голямо събитие Тур де Франс. Загубихме заради 2-3 км неасфалтиран път. Срамота. Искаме си го. Сега моля да те прекъсвам. После, нали записваме. Второто нещо, което е Клептуза. Това е символа на Велинград, символа на нашата общност тук, която е ние без Клептуза просто не може да съществуваме. Трябва, Вучев ще ви разкаже каква е нашата идея, какво мислим да правим, нали, как мислим да го реализираме, но без вашата помощ, без държавата, ние така си мислим, че не е възможно да направим това, което го искаме. Другото, което сме обмислили, искаме да имаме 4 платна за входа на Велинград и те трябва да бъдат осветени. За да знаят хората къде влизат, че влизат в най-елитарната дестинация на България, това е Велинград. Искаме 4 платна. Това можете, вие обещахте, той ще разкаже господин министър, че обеща всички министри, от които имаме нужда. Велинград, той ще ги докара на една голяма кръгла маса, на едно голямо събитие, нали, как да се развива Велинград, какво трябва да се направи и как трябва да се помогне. И нещо, което всички вие го знаете, това е, че дефилето е с много сгрешен проект, когато се правеше. Ние нямаме една скоростна лента, искаме трети път. Там, където е възможно. Защото една майка с 2 деца, която идва от която и да е точка на България да почива в Велинград, това означава, че все едно имаш 3 тира пред тебе. Тя кара бавно, тя не дава да изпревариш и искаме си трето платно, там, където е възможно. Това са от мене въпросите, а па вече имам въпроси към господин Коев, но те по-късно, това, което вие можете да вземете отношение, ако е възможно, го вземете. И след това ще дам думата на всички вас, които имате си ваши въпроси. Това е. Господин министър? Аз не мога. За домакините. Казвам, защото има нещо предвид в това, което каза господин Въртанов. Действително, Тур де Франс го отказаха тогава за една отсечка от 4 км. 4 км една отсечка, която тогава действително приехме като предизвикателство помогването Тур де Франс, защото е важно за града и имаше голям интерес. Бяха отпуснати средства с решение на Министерски съвет. До 30, много добре знаете проекта за бюджета, до 306 тези общини, които не са подали в системата за контрол на обществените поръчки ЦАИС, аз съм я подал. Пазил съм си срока, точно тази отсечка е подадена, за да може средствата, които са отпуснати, да бъдат по предназначение. И както аз го наричам това вертикалния коридор, живот и здраве, по тази тема ще го направим. Така че пазил съм си указанията до 30, качване на системата за контрол ЦАИС, за обществените поръчки, толкова ще го решим. Живот и здраве ще бъде направена тази отсечка, която извежда от Светлино и се качва горе към Горни Дърва. Там беше разколбичето и проблема, защото пътя беше черен
това ще го решим и ще го направим. Така че Тур де Франс ще работим за бъдеще, да си го върнем в Велинград, защото си беше знаково събитие и в един момент имаше голям интерес и голямо участие, дали беше това, няма какво да коментираме. Що се касае за Чертуза? Значи, говорим не за водопровода, който се коментира толкова време, няма да засегна на водопровода, просто за сградата на Чертуза. Значи, включени са, господин министър, в приложение 3. Значи, имаме избран изпълнител. В момента един от участниците е обжалва пред КЗК. Там КЗК се произнесе в наша полза и в момента на 22 юни имаше нова жалба, беше внесена към вас, на 22 юли. Моля? Делото беше на Да, делото беше мине през вас, така че чакам сега решение окончателно на вас. Надявам се, че отново ще се произнесе в наша полза вас, така че след това ще можем да проведем съответно следващата стъпка и следващите процедури и да можем действително сградния фонд да бъде обновен. Предвижда се в този проект и около 500 квадрата отстрани площи и така нататък, всичко да се смени, така че предстои за тази втората точка, която е натрудим, тази втората точка, която трябва да отвършим, да придобием нова визия. Действително надявам се, че с още усилия и министъра разчитаме на него, не само на министъра, да оправим сградния фонд. Що се касае за трета точка, която господин Златанов постави, действително трета лента на дефилето е изключително нужна, защото по този начин, като няма бързо предвиждане, бърза локация и на време да се стигне до това столицата. Има и катастрофа. Има и катастрофи, хората се изнервят и това, което сега сме се убедили, пък те с химическите отпадъци, да не стане 18 000 тона на година, това ще са още тюга, които ще затруднят. Само да поясня на минута да знаеш, значи това е възложи, имаше обследване, има възможност трета лента поетапно да се изгради на определени участъци 9 км и половина може да се изгради трета лента. Това също е направено, така че в това има някаква информация и някаква следа. Така че също с една помощ държавата по какъв начин може да се намеси, по какъв начин специално да подпомогне на туристическа дестинация, за да може действително това също да се реализира и разчитаме изключително, както вие преди малко казахте, с общи усилия, с общ диалог и подкрепа, да се обединиме точно за тези първа, втора, трета и четвърта позиция, които са изключително важни, както за бързото достигане на дестинация Велинград, така и за връщането на тези всички събития като Тур де Франс, и визията на Чертуза да може да промени сградния фонд, да стане по-съвсем различно това, което е в момента. Значи има нещо, което работим срещу тези три точки и също си надявам се, че подкрепа да можем действително да ги довършим, защото ще даде различен отзвук на нас като дестинация. И преди една седмица беше и Първогорно град Фондоли беше помощ. Значи те заявиха също следващата година, отново искат да има присъствие в Велинград, да надградат, така че това са два по-издачни тура, които ако говоря на Тур де Франс и град Фондол като дадем, макар че имаше голям негатив пред обществото, че сме били затворили пътищата, но в крайна сметка това дава един тласък, събитие след събитие, който дава един тласък на туристите, на рестаураторите, на хотелиерите и на заетостта като цяло в града. Това е важно, така че тия важните събития ще направим всичко възможно с общо усилия да се довърнем в града, защото хората и за Тур де Франс и град Фондол останаха така очаровани от възможността и като трасета, и като леднова база, като това са важни неща, защото върви едно след друго. Не можеш да отидеш някъде, имаш трасета, да не можеш да станеш 2000 гости. Но като ние това нещо влияме първо, второ, трето, това всичко се надгражда и самокупност прави вече една възможност, която сме с едни гради предвидили. Действително пътя ни пречеше, но е предвидливо, съм го помислил, направил съм всичко възможно, отпуснати ми със средствата, как ще е процедурата, как ще написайся. Така че живот и здраве, ето тия срещи са важни, защото има много неща, които да се изговорят и приоритетно да се спреме едно прави, две прави, три, също си поне едно, две, три да ги направим. Сега не може да не свършим всичко, но надявам се, че тия по-важните неща с вашата подкрепа на правителството и на ресорните министри, които ще се върнем за съдействие,
да свършим тези важни неща, които ще бележат и перспектива бъдещето, развитието, утвърждаването на Велин град като дестинация. Значи това не са исканите и мисля, че се справят в тази посока. Ако кметът е приключил, нека да дадем думата на... Да, сега аз правя въпросите, които конкретно зададем. После ще дадем думата на Аз имах предвид точно какво трябва да стане по тези теми, защото са работени и това нещо е свършено като задача. И това министра едва ли ще може да отговори за това, това ще стане, но ето направено, правим пътя, връщаме ги. Сградите, съдействие, правим ги. Трета лента в тях ръце. Важна, работено е, 9 км и половина, има възможност отсечки, по еди колко си метри, 9 км и половина, дефилето е 15, така че може да се каже, че една половината от дефилето ще може да се изгради скоростно отсечка. Е много голямо предизвикателство, което можахме да го свършим, надявам се и перспектива това нещо да стане. Важно е. Така че не ви да сега да вземем. Бих се радвал да се решат тези въпроси, защото те са ключови. Говорим за инфраструктура. Моето мнение е, че първо трябва да разграничим кой какви правомощия има. Аз не съм министър на МРРБ, че да ви кажа кога ще ви е четвъртото златно или третото дефицито. Да. Качена в царство означава, че сте пуснали обществена поръчка. Да. А финансиране имате ли осигурено? Да. Финансиране имате осигурено. Има осигурено финансиране в проекта за бюджета до 30, който е вдарен. Не, за дефилето. Дефилето е на предпроектно предложение, ясно какво е, да. Да, това пише, там все пак е прикасна пътна мрежа. 22-и гледано дело във вас означава, че до няколко дни буквално трябва... Не мога да кажа, 2 седмици, и хване почивката. 2-3 месеца. Ще излезе вас с решение, това става въпрос за сградите. Те са включени в приложение 3, имаме предписано споразумение, избрали изпълнител и в момента един от участниците обжалваше избора на изпълнител. А кой е изпълнител? Изпълнител не може да го цитирам сега, защото ще видите. Работата на всеки един народен представител, в случая тук имате народен представител, е да бъде най-големия лобист на региона си. Съответно, през нея можете да разбирате много от нещата, които са на централно ниво и които се работи. Това, което аз мога да взема като отношение, нали, то е периферно, тъй като пак казвам, явно процеси са тръгнали в някаква насока. Просто направите много сериозен контрол върху изпълнението на ремонта. Да не се окаже, нали, да има ремонт на ремонта, защото сме наблюдавали много такива случаи, като си спечели фирмата си, я пресирайте. Той бизнеса трябва да прави това нещо, в крайна сметка туристите ще искат да слязат това буклетко, за да я видят. Твърдо правилно, супер, платна Велинград, но мен ми се иска да ви отговоря на въпроси, които са туристически свързани, нали, в случай инфраструктурните. Освен това, да кажа, че трябва да се направи друго, не мога. Бих искал да видя нещо конкретно, което може да ме питате, с удоволствие ще отговоря. Добре. Колеги, бащерете, Цвета, въпроси? Първо да приветствам министъра за дошъл. Много ми е приятно, че идвате точно особено в такъв момент, когато ние наистина честваме много голямо събитие. Знаете за нашите проблеми много повече, отколкото ние си мислим, че знаете. Проблема, както казахме, клептуза е много важен. Клептуза с бетона. Господин Велигоров се засегна, като каза, вие казахте за златни пясъци, за това, че не е окосено. Сигурно погледнахте, като пристигнахте в Велиград, дали е окосено? Не погледна, понеже спорихме с колегата, точно какво да кажем. Хубаво, като се вършите да погледнете, защото само от определени части, да не говорим за... Той защо да се засегне, господина Данилов? Нещо, той не реагира веднага. Аз казах като при нас, той веднага реагира. Защо така се стига? Че това е републиканска пътна мрежа и агенция... Така е, знаем, че е регионална едно... Сега е постигано Цвета. Цвета не е видял. Аз страна, моля ви се, лично дойдох преди една седмица от чужбина и съм в такъв културен шок, че не можете да си представите. Идвам от Доломитите и знам какво е там, виждам и тук. Била съм лично, отидах на езерото на Сан Пелегрино. На Кареца ходих да видя как е направено. Затворени са езерата, затворени са бетона. Целият град се вдига заради този бетон.
Значи, когато се правят неща, нека да се занимава, той трябва да знае тези неща. Това е проблем за нашия град. Това е проблем, който нас не боли. Ние работим за този туризъм. Ние плащаме данъците. Не, така е. Защото един Тюр до Франс го отметнахме. Не, трудно. Тюр до Франс го отметнахме, стана. Да, не стана, но защо не стана? Защо не се борихме за да стане? За една отсечка. Извинявам се. Много се борихме. Само Цвета, извиня на секунда. Ама беше Само да кажа. Моля, секунда. Конкретно въпрос към Министъра да го добре дошъл и благодарим за това, че идва да ви да чуе от първо лице нашите проблеми. Така. Ще го занимаваме още за Само една секундичка, аз се извинявам. Тур де Франс, организатора ми е приятел, 2 години го правихме с много усилия. Той не си тръгна заради отсечката, да знаете. Отсечката беше само повода. Повече няма да кажа дума. Така си тръгнал да говориш, казвай до край за какво си тръгнал, какво означава, няма да кажа. Тръгнах, защото не достигнаха парите. Казвам го буквално. Пещери откъде? Сега са в пещери. Това е въпрос, който сигурно могат да го обсъдят с всички хотелиери и да работата да се получи. Значи тук комуникацията, според мен, трябваше да бъде много по-активна във връзка с хотелиери и така нататък. Вие като община го правите, но самите организатори с колегите от хотелите и от Сдружението, може да нещата ще се случат. Сигурно има и такава. Окей, връщаме се Тюр до Франс. Други въпроси? Бетона да махнем от клептуза. Само секунда. Ангеле. Не. Въпроси други има? Казвайте, питайте, слушам. Колеги, аз съм от Пловдив и съм чест гост на вашия град. Като външен човек искам да ви кажа, че вашия град, ако преди 10 години е бил тук, сега е тук горе. Страхотно развиване на града ви. Много хотели, висококатегорийни. Сега като идвах по пътя насам, заминаваха много коли с чужди регистрации. Предполагам, неща са туристи, които във вашия град. Радвайте се, гордейте се, борете се за вашия град. Кметът ви е прекрасен. Имате прекрасна организация. Надявам се, че с общи усилия, ваши, вътрешни, ако има такива дребни проблеми като бетона, ще го изкъртите и вие сами. И аз ще да ви помагам. Взимам един картач и да ми шикърта по лищана ми. Щом това е едно, клептуза е знаков обект и там трябва да бъде автентичен, както се е било. Защото в 2 поколения назад, като се навърнат хората, виждат това, което е било и казват, клептуза си е тук. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Моят въпрос е свързан по-скоро с културното наследство, доколкото има пресечна точка между културата и туризма. Тъй като знаем, че има национален културен календар, който не беше финансиран в Министерството на културата, поне до този момент все още нямаме яснота. Каква е процедурата и какъв е механизма, ако има такъв културен календар, който е заложен в Министерството на туризма, ние да можем да помислим заедно с бранша за конкретни фестивали и инициативи, които биха могли да бъдат атрактивни за туристите, защото ще взема повод и от думите на преждеговорящия за Пловдив, европейска столица на културата беше, както всички знаем. Това богатство на културни инициативи за всякакви публики наистина би благоприятствало според мен развитието на Велинград. И като наболява тема клептуза, все пак там е хубаво да се интегрира и културата по някакъв начин, да се помисли за сцена на открито, кино на открито и да се заложат нещата предварително, така че да бъде обживяно и да бъде наистина атрактивно. Това е. Благодаря ви. Много хубав въпрос, благодаря на него. Преди 3 години бях на събитие и точно тази тема бях коментирал и започнах така, че култура без туризъм няма и няма туризъм без култура. Защото те са взаимно свързани. Сега какво може да направи Министерството на туризма и какво може да направи Министерството на културата? Министерството на туризма ще изработи нов регламент, който да финансира събития, свързани с туристическа насоченост. Какъв е проблема, който се срещнахме?
с него. Ние имаме известен бюджет за вътрешна реклама. Това, което се е случило в предишния кабинет редовния, е било, че са изхарчени 2 милиона и близо 600 хиляди лева, за тази година са изхарчени около 2 милиона и нещо. Договори са подписани януари за събитие в декември, много се държави да ги подпишат, но при нас ще има строг регламент, който казва кои събития са допустими, кои са културни, кои са туристически, кои са със смесено предназначение и най-вече ще има една комисия, която да изчисли възвръщаемостта. Защото аз съм наясно, че културни събития те не бива и не трябва да се гледа само финансова възвръщаемост, но туристически би трябвало да се гледа и този фактор. Препоръчвам ви, когато изработим механизма, трябва да е готов до края на месец юли, да кандидатствате за такива събития по линия на браншовата организация, която е тук в региона. Може би имате 2-3, не знам колко са точно. И по този начин ние ще се направим един календар, който на Националния съвет по туризъм ще бъде показан, ще бъде гласуван, така че вашето събитие да бъде одобрено и най-вече в случай, че комисията го одобри тя от външни членове и от вътрешни и ще си каже, а Националният културен календар това е към Министерството на културата, реално погледнато. Не знам колко е финансиране, колко не съм запознат и тая там, може би не е. Но колегите очакват бюджета, като го приемат и трябва да предвижат много просто. Това те общините ще ни покажат бюджет, нали, един месец след националното договор. Така че ще можете да се забиждате. Но аз лично смятам, че ако се правят събития, финансирани от Министерството на туризма, там трябва да е съвсем ясно кои туристи искаме да привлечем, откъде искаме да привлечем туристи, какъв ще е ефектът тук на място и най-вече нещо, което пак към кмета е случая, но може би е време да започнем да мислим за прецизиране на начина, по който се харчи туристическия данък. Тоест една голяма част от данъка може би е време да почнем да говорим да бъде изразходвана за събития и маркетингови дейности, но това да е рамкирано в закона и той да казва под какъв процент не бива да се пада. Така че ако това се случи, вие ще разполагате с много по-голям бюджет, отколкото ние можем да ви дадем като събитие, чисто на място и ще можете да си предлагате консултативния съвет и това се случва. Но това ще мине през законодателни промени. Тоест, ако се каже, примерно, една част от данъка задължително се харча за маркетингови дейности, които са свързани и с свързаността, това би облегчило много и креативността и аз съм сигурен, че по цяла България ще се напълни с събития, които във времето някои ще отпаднат, други пък ще бъдат устойчиви и успешни. Това е общо. Други въпроси? Да се представя, казвам се Бисер Кендеров, с 50 годишен стаж и в момента продължавам да работя в бранша. Тук има млади колеги, които не знаят, когато градът беше 50-60 хиляди човека лято време и не може да ги схраним. Разберете, в момента ние нямаме материал, с да работим. Това, което е за 2 дена Тур дю Франс, събота, неделя, не е достатъчно. За нас, особено тези малките основатори, които са. Намерете начин, депутати, внесете да се създаде работна ръка на този българин, както на времето хората да се уморят, да дойдат и да почуват в Велиград, да може ние да им вземем парите. Да може после да ги внесем в общината и общината да умоли града. Не всичките. Говори се за криптуза. А какъв е точно въпросът? Въпросът е новото правителство да създава работна ръка, за да може хората са и за 2 дена да се умолят. За криптуза. Аз имам 2 деца, 4 ръце съм създал. Работил съм малки, но би трябва да порасна. Не е достатъчно това, което в момента има в града и за нас, особено за младите. Това е Уелс, там където се прави. Това не е достатъчно за 2 дена в града. Говорим за криптуза. Кмета прави много работи там. Но идете сега в момента в криптуза, няма една скара бира. Хората минават, заобикалят криптуза вътре, гледат риби, гледат лодки. Сега да опитат и остават парите, бе. Защо ги остават? Те ги оставаха, ваша фабрица не това. Аз съжалявам, защото госпожа Попова я няма. Имаме поликлиника, на времето хората там не може да се запишат, да се правят процедури. В момента там има един парк,
И една чешма няма вода. Един дърва има не работи. Превърнало се е в паркинг. И само това ли е? Въпросът пак да върна към него. Точно какво е към мен? Да се върне пред 89-та. Не да се върне, не може да реши да само да такава хората и да оставя рибачета и народ. Парите не стигат. Ще да кажа колегата, градът трябва да ни стане по-приветлив, по-красив, по-хубав, за да може да идват туристи, за да има работа и той. За всички, да. Туризма почваше. Аз бях правите тук един голем комплекс. От 1 май отваряхме до края на септември. 400 места градина, 200 места. Така беше, но тогава колко хотел имаше, колко заведения имаше, сега а са големите опирта викат Велинград е скъпо. Чакайте, бе скъпо, но... Не навсякъде. Не навсякъде. Има хора, които ще дойде на Кална баня, ще дойде. Ето това беше баня в среща. Чепино се слави се много на баня. Скендеро, за това сме се събрали да мислим как да видим този град, как да стане по-красив, по-приветлив, как да направим повече реклама, къде да се рекламираме, как да... Идват само богати, идват обикновени туристи, идват средна класа. Ако мога да върна към рекламата, понеже явно тая тема ще минем, какво възнамеряваме да направим? След приемането на бюджета искаме да сключим договори с държавните медии, които са БТА, БНР, БНТ и съответно ако имате местни телевизии и да направим много засилени клипове по регионите. Тоест вие трябва в рамките на този проект, който ще бъде пуснат в Министерството, като браншова организация, да си излъчите едно или две послания ключови под формата на предаване, за да можем ние да започнем да го въртиме и на вътрешен пазар, и на външен. Така че аз с популяризирането мога да направя това. Мога да ви ударя едно голямо рамо по линия на реклама и видимост, защото в крайна сметка хората трябва, очи, които не се виждат, се забравят. Добре е да се въртят послания и всеки един местен бизнес с браншовата си организация, заедно с тези екипи, които ще произведат посланията, трябва заедно да направите едно или две предавания, за да можем ние да почнем да ги въртим. 28 области има, така че 28 епизода сме предвидели. Тоест за Велинград, тук за региона ще има едно специално предаване, което ще бъде по БТА с множество репортажи, по БНР ще има много и по БНТ. Сега това мога да направя аз. Може би за фонтанчетата и за цветята към него, защото аз няма как да ви съдя. Работната ръка две деца имам. Трето искам, жена ми не иска, така че там до тук съм явно. Двата трите дена не вършат работа за нашия курорт. Не са достатъчни, за да се разплащаме, да си плащаме. Имате актуални въпроси, господин Вучев? Да. Аз имам един прост въпрос. Ще ви дам едно копие от имейл, изпратен от община Велинград до Министерството на туризма на 9 юли 2021 година, които са изложени три проблема в системата ЕСТИ, които трябва да се оправят софтуерно и които от проблема насам отговор няма. Проблема стои, няма да го чета, давам ви го, не мисля, че има нужда да го преписваме наново след 5 години, едно и също е. Ако може да видите кой се занимава с тази система ЕСТИ, кой отговаря там софтуерно и да реши този проблем. Относно система ЕСТИ, аз благодаря, че сте го направили, ще го дам. Системата ЕСТИ се администрира от нас, от директор туристическа политика. В момента е Велина Червенкова, тя е нов директор. И когато проведах разговор с нея, за да реша дали да й дам доверието си да бъде част от екипа ми като нов министър, съм ми дал няколко задачи. И една от темите беше точно ЕСТИ. Аз искам от нея да имаме едно работещо ЕСТИ, което изсветлява бизнеса, а не го прави все по-сив. И тия варианти с наливане на нощувки 20 дни след края на месеца не трябва да бъдат. В момента има един регламент на Европейския съюз, който задължава България да направи единна точка за достъп, т.е. всички Airbnb помещения да бъдат регистрирани в ЕСТИ, за да могат да останат в платформите за настаняване. Това би помогнало много за изсветляване на сектора. При вас не знам дали е толкова сериозен проблем, но в Банско е много сериозен, в Слънчев бряг е много сериозен и много сериозен в Златни перци.
какво се получава? Тя има апартамент на Златни пясъци, без да го обявява никъде, дава ключа на дамата, дава някакви средства и така един ключ се върти, едни пари се взимат, данък не се плаща, не се въобще регистрират тия нощувки, а пък туристи има. Съответно хотела страда, защото той е под надзор и 1000 институции го контролират, а пък тя си е окей, защото си вървят там като срочните наеми. Да, и се подбиват и цени и съответно коректните фирми страдат от това. Бих ви поканил на една среща в Министерството, където специално ще говорим за ЕСКИ. И много искам да присъствате, защото бизнеса трябва да си каже мнението как тази система да заработи правилно. И това е тема, която аз съм дал крайен срок на госпожа Червенкова до края на август ние да имаме работещо решение в софтуера. Тоест надявам се в рамките на тази година ще ползваме системния интегратор. За тия, които не сте запознати, системния интегратор е възможност Министерството без обществени поръчки да възложи на държавна фирма да изработи софтуер и цената е много по-ниска, отколкото ако се ползва частна фирма. Тоест тук ни трябва, образно казвам, не академично акъл и помощ, за да можем и нашата си визия да чуем и други мнения, да се направи един дебат и да имаме едно работещо ЕСКИ. Тук искам да решим въпроса малко. Системата ЕСКИ има възможност от нея да се вазят данни, някакви, по някаква даже колко са релевантни, това е друга тема. Само ние имаме, друга няма. Но факт е, че само тази система има. Преди, не знам, може би 5 години, все пак Министерството публикуваше на сайта си някакви параметри и данни на месечна база за какво се случва в другите общини. Защо го казвам? За да можем да си правим сравнение, къде се намираме, защото сега в момента ни коства изключително сложно да вадим някакви данни, примерно, за конкурентния наш общини, примерно за Сапаева баня или за Хисария, да знаем ние по-зле ли сме, по-добре ли сме, как се развива пазара, което е важно за нас като инвеститори, като бизнес и управляващи модела, как да, т.е. айде да опростя въпрос, това е значение. Как може да получаваме бизнеса данни, които да можем да правим анализи на различните типове дестинации? Веднага обяснявам. Първо, ще се промени начинът, по който се администрира ЕСКИ. В момента администрира частна фирма. Извинявам се, но не е нормална частна фирма да знае кой с кого спи в една стая. Не е нормално. Замислете си. Значи тя има цялата информация, кой с къде е спал последните 6 години, защото ЕСКИ работи от 2019 есента. Тя ще се върне в държавния оператор, така че тя си е при нас. Второ, мога да направя едно обещание, че ще има дашборд, където ще имате всички тези данни достъпни на страницата на Министерството на туризма до края на годината. Ще го презентираме това в Националния съвет по туризъм, за да имате вие информация къде се движим, къде сме били миналата година и какво планираме. Много е важно това, ще ви кажа защо в момента туризмът ни е под безпрецедентна атака. Който не го е видял, летния особено, то не бяха плажове с мазут, то не бяха таратори по 9 евро, то не бяха какви ли не атаки изключително сериозни и като излезе един хотелиер от някъде, без да обиждам никой и каже минус 40% ни е сезона, и аз винаги се питам, този човек не ми е звънял да му дам данни от тести, как е сметнал, че е минус 40% сезона и кой му е казал и на какво основание, на каква база данни стъпва. Затова бранша трябва да може да работи с числа. Ние ще прецизираме работата на ЕСКИ, ще махнем възможността да се наливат, отливат всякакъв начин нощувки, ще качим тази информация на един дашборд, за да знаете вие тази година спрямо миналата колко процента сме, плюс или минус. Защото две системи има в България, които могат да ви кажат, не конкурентни е в България, защото в България няма истина. Две системи има в България, които могат да ви кажат колко нощувки има реализирано. Едната е NSI, където знаете, че е над 10 легла, което не е съвсем точна. Другата е ESTI, където пък имаме точност, но там какво се казва? Ами да, тя една жена има тук, където има две къщички, тя не може да работи с ESTI и не налива вътре информация. Тия времена свършиха кмете и трябва и вие на място да оказвате контрол, ще променим закона.
т.е. ще правите обучителни курсове. Ами хубаво, ама не може едни да плащат данъци, други да не плащат данъка, трябва да е един за всички. Да, това нещо с единната точка за достъп ще бъде решено. И друго нещо, което ще ви е интересно, по темата не по темата ЕСТИ, но пак е свързана с дашборд и с информация. Ние нямахме, защото вече работим в тази посока, инструмент да измерим качеството на услугата ни. А сега аз питам кмета, добре ли ти е туризма тук, ти какво ще ми кажеш? Не. Тук отговорът ще бъде някакъв, който е на база емоции и чувства. Бе, харесва ми, не ми харесва, доволно. Преди пандемията и след това не помня, че ви правихме, се опитваме няколко години да си правим собствено проучване за удовлетвореност на туристите, за което говорите, но това се прави на територията на нашите дестинации. Това не е системно решение, това е инцидентно практика в държавата. И това е измерване, което е ограничено като обхват и обем. Затова ние ще закупим един софтуер, който ще анализира абсолютно всички мнения, които циркулират в онлайн пространството, за да може да ви даде на вас информация спрямо държавите около нас и спрямо градове, които си изберете, как се движим като качество на продукта. И то ще бъде внедрено до края на септември, а от септември ще има система с QR кодове, където всеки един обект трябва да си лепне такъв код, за да можем да повишим база данни, която имаме. И ще можем да измерваме на територията на България 10 000 обекта, които в 200 показателя ще бъдат групирани. И ние реално практически вече ще имаме информация как се движим като качество на продукта. И когато ви падне качеството на продукта, примерно хората се оплакват от лоши пътища, разбити улици, отивате пред кмета и казвате, кмете, ние сме ти платили 1,5 милиона туристически данък, но виж какво казват, има кучета, не е асфалтирано, има проблеми, трябва да ги оправим тия работа. Тоест, вие ще имате инструмент да знаете точно какво казват туристите или какво не казват, или какво се оплакват или хвалят, и то ще бъде достъпно на страницата на Министерството на туризма. Искам да, ако може да разширя въпроса, аз няма да спря. Още един път разширя. Третия проблем, който имаме като хотелиери, не само ние хотелиерите, е вероятно от цялата страна. Друг начин. Добре, задавайте, аз спомен. Той Николай е прав, че примерно ако реши една дестинация групово да се включи в тези театър, който е по-логичен вариант, то тогава може много да... Цената на един хотел е 600 евро последно на година. Ако се включат примерно повече от един хотел, там може да стане и до 100 евро на година, зависимост от договорките с театър. Тоест най-логичният вариант е да се включи цяла дестинация като такава. А на вас какво ви трябва? Трябва ли малко помощ от държавата, защото в крайна сметка държавата може да подговори в лицето на Министерството на туризма с СТА. Да им обясните, че ние сме малко по-бедна държава и не мога да плащаме по 600 евро. Ние ако сложим държавата на маса за преговори, т.е. целият туристически сектор, цената ви ще бъде много по-различна. Правилно, за това говореше Николай Вълчев. Да, добре. Последният голям одит, който е правен за дейността на Министерството на туризма, е от Авиарекс и е от 2022 година, до който аз съм гледал, като резултата, не искам да обиждам Авиарекс, нищо, но лично според мен не ни помогна много като министерство да... Има външни компании в света, които се занимават с това. Авиарекс е добра компания, но често данните не знам какво ни помогна. Логично министерство да направи търг по темата, да издарете, нали няма такъв и кой. Въпросът е да достъп онлайн до това нещо, защото това създава някакво простяване на целия бизнес. Не може да не знаеш къде се образувате на хляб. Точно така. И това между не ние сам. Доколкото само ние сме да имаме нещо. 90% от дестинациите, изключвам морето, защото там са на туроператори, нали? Да кажа тях да ги бърка толкова. И трите зимни курорта, всичко останало е нещо, че сложи тази цена, което не е логична система за работа. Ако има възможност, така говорим за 4 години напред, да мислим нещо. Може ли още един въпрос да задам свързан с ЕСТИ? Да. Защото този въпрос е продиктуван от това, че това е трудна. Защо не се даде примерно официален достъп до тази част, която е на всеки един, който пожелае? Той бъде. Как да се разбира? Можем да изкараме дашборда, иначе имаме
становище от ДАНС, че не е най-добрата идея това работа. Окей, но Защото все пак е част от националната сигурност. добре, ние говорим за тази част, която е свързана с бойни нощувки и другите. Това ще го изкарваме на дашборд, ви да го гледате. Като прецизираме да се купуват до 24 часа, ще имаме точна информация. Защото даваме в момента пример къде се намира системата. Аз изисквам от туристическа политика, много ни е трудно лято. Имаме срив на много пазари. Не е окей в момента лято. Наистина не са взети мерки миналата година с германския пазар, румънския е сринат. Българския, нали, медиите, моля да не пишете, няма нужда от още негативни новини. Говорим с откровено в момента, нали, пред скоба. И аз изискам от туристическа политика всеки ден да ми дават данни къде се движим. Оказва се, че даже ще ви покажа, ако искате, коментар е, ами те имат още 10 дни право по регламент да се напълнят нощувките и тогава ще разбереме и ще имаме справка с как се движим. А що не го направите като скала, примерно? Давам пример с скала, защото скала е... Аз мога да коментирам само Руската федерация, защото там е бизнеса, но скала е система, която абсолютно същия начин работи като ST. И ти, ако сутринта дойдат при тебе на проверка и видят, че има разлика между това, което си изпратил в скала и това, което си настанил, те затварят хотела днес, сега. Ами, затова е съвета по реформи, а дойдете да го обясните. Защото ние създадахме този съвет за реформи, за да може бизнеса да дава добри примери. Не си мислете, че ще се изразя по-политкоректно, всички отговори ги има в Министерството. Отговорите, голяма част от тях са в бизнеса. Аз лично ще мисля за Министерството. Добре да си мисля за него. Но истината е, че всяко едно предложение, което е стойностно, което е интересно, което се струва, ще бъде обмислено. Нали, това мога като обещая да направя. И трябва да се задълбочи контрола. Отново казвам, нашия сектор трябва да стимулира хората на светло. Не можем да си затварям повече очите за нерегламентирани практики. И най-големият инструмент, който имаме, не са глобите, а това е категоризацията. Това е сигнал и пазара. Да, именно с една категоризация ние можем да принудим много повече хотелиери, те са дисциплинирани, защото те не могат да работят без категоризация. На трето нарушение прави се някаква по-груба интервенция и като има няколко, които са с отнети категоризации за непопълване на данни, да, възпитателно действа много. Може ли още само един въпрос и спирам да говоря? Тя с категоризацията, ако се върнем, тя е като справочник за строителни изисквания. До момента, до който категоризацията не опре до качеството на предлаганата услуга, до тогава няма да може да се регламентира нищо. Ние в момента имаме чисто физически параметри, които коментират широчина и дължина на стая, широчина на коридори, височина на етажи и нищо повече. Това е това. Вие чели ли сте категоризацията за наредбата за категоризация? Има Там какво пише за изискване за управител на хотел с 4 звезди? Даже не е написано. Или бакалавър, или трябва или да отпадне, да стане и, обаче това ще го затвори. Така че трябва да има само на секунда, там даже няма изискване за езикова квалификация. За управителя има. Има. За един език. За един език. Може да е примерно сръбски. Вижте, наредбата за категоризации, тук господин Шкерев, това му е, как да кажа, болната тема, той категорично е решил да я промени. И аз поделям неговото мнение, защото в момента се сблъскваме с няколко казуса, които ще стават все повече. Обекти, които са с историческа стойност, които имат наблюдение от Нинкана, в един момент те не могат да отговарят за 5-звездни хотели, защото аз на замък няма как да събарям стени и да правя стаи или да правя асансьори външни, вътрешни и подобен тип неща. Ще се отвори наредбата за категоризация, планирали сме го отново в съвета по реформи. Мисля, това е ключово важно да се участва в този съвет. За да не стане накрая, като се обърне да кажеш, те какво направиха. Ами ние отворихме вратата, нали, свършихме за въпросите. Да, ние отворихме вратата и всъщност
категоризацията ще бъде отворена, ще бъде обсъдена и ще имаме предложение, което да бъде съвременно, а не нещо старо с вазичките и подобен тип неща. Само още един въпрос. Стига вече. Само един въпрос последен. Изкарайте, може ли да се изкарат индивидуалните ресторанти и кафета от категоризация? Това в работната група ще говорим. Сега не му е място. Дали могат да минат малките на патент? Да, ама големия проблем с изсветлянето на бизнеса, знаете ли какъв е, който аз се сблъсках, защото имаме анализ. Давам ви пример, море, лято, Несебър, прекрасно място, слънчево. Човекът Хикс прави фирма на човекът Y, която наема помещение, начислява заплати, осигуровки, плаща, наема всичко и накрая на третия месец, когато свършва сезона, човека Хикс, който е реалният собственик на фирмата, прибира печалбата и се заминава, фирмата остава на човека Y, който вече има около 300 фирми и се оказва, че всъщност всички осигуровки и данъци и такси, които трябва да се платят, остават на една куха фирма. И съответно фиска е ударен зловещо. И за това патентният данък е нещо също, което се мисли за малките обекти. Да. Не е нещо, което... Да, но аз имам едно правило, понеже тук има много анализи. Има ли пари, има анализи. Аз няма да бързам тази гледна точка, защото който бърза греши. Това е правило в парламента. И ако ви кажа колко закони, които са бързани и с грешение, сега в момента трябва да напишем наредба за атракционите. Между това всички вас плаща, които имате АТВ-та, бъгета, тия за катерене, нали, тук и ги има. Закона, по който трябва да напишем наредбата, е толкова зле написан. Знаете ли как е измислено? Министерството на транспорта пише закона. Министерството на икономиката пише наредбата, Министерството на туризма ние пък сме, които събираме документите и правим регистър. Що трябва да смени, никой не знае, обаче е прехвърлено при нас. Добре, няма да го спорваме. Обаче ако сега тая наредба се приеме, а тя трябва, защото не задължава закона, до 20 август, една част от атракциите ще станат незаконни и ще трябва да ги затворят. Защото е така написан закона, ще трябва да бъдат регистрирани от несъществуващ орган. И да, ние ще напишем наредбата, ние ще предвидим срок в закона, така че да не ги затваряме тия атракции, но сами виждате какво става по морето долу. Имаме инцидент с туристи, 3 души, едното момче, то е младо момче, бере душа буквално. Така че, който бърза греши в парламента. И това към депутатите, уважаеми колеги, който бърза греши. По-добре е малко по-бавно, но с консултация с страните, които засягат този закон, за да можем сега спокойно, нали, после да не се срамуваме, кой е приел 51-то Народно събрание, що трябва да го ремонтирам 52-то, кой е 53-то. Така че това с категоризациите аз наистина ще захвана с този въпрос. Ясен, тук му е на него тема, като управител на хотел, бивш, той трябва наистина да вземе колко вземи бяха тия хотели, които управляваш? 4 вземи. 3 имаш ли? Не. 5? Добре, ще поканиш от 3 от 5 и ще го говорим. Добре. Господин министр, преди да дам думата на доктор Чешмеджиев, аз имам един много важен, много полезен, много актуален въпрос. Това е ДДС. Най-големият бич на нашия бранш, на хората, които работят в ресторантьорството, това е ДДС. Не знам дали някой от вас се е замислял или е вземал лист химикали да почне да изчислява преди каква си наценка, преди какви си разходи, дали ще излезе на печалба с това ДДС. Ако искате, аз мога да ви диктувам, да видите, че няма как да излезнете, ако единственият стимул е ДДС-то да влезе в сива икономика. Е ДДС. Защото иначе няма как да се работи. А пък не дай си Боже и да си поднаем. Тогава вече си задължително в сивия сектор, за да може да прехранва семейството си, а не да печелиш. Защото те са огромни разходи. Говорим за здравни осигуровки, за социални осигуровки, за заплати, които върват нагоре, за топла вода, за студена вода, за отопление през зимата, за фонд гости при нас е голям, защото сме ресторантьори. Това са огромни разходи. Затова, моля ви всичките депутатите, направете всичко възможно. Цяла Европа, уж влезнахме в Европа, а никой не мисли, че европейците са така, а пък ние сме иначе. Знам, че фиска е много лошо нещо. Знам, че хазната е празна. Но по-ли е добре всички тия да мислят, не искам да казвам други думи, нали, да ги използвам, не ме интересува, аз трябва да си нахрана семейство, не ме интересува, аз съм разговарял.
И тук имам такива хора, с които съм разговарял. Абе, не ме интересува, чуваш ли, не ме интересува. Да ме глобяват да правят каквото искат, аз трябва да се нахраня децата. Разбирате ли за какво става въпрос? Ако някой от вас се реши, дай да седем да го изчисляваме, да видите, че няма печал. Както и да помислим. Моите сервитьори са на 8% от стокооборота. Аз служи и 20% ДДС, служи и всичко останало, край, финиш. Аз се разбирам. Разбирате ли ме правилно? И ако върнете всички мои медийни участия, винаги съм защитавал 9% за ресторантьорите. Бях единствения народен представител, тогава бях председател на комисията по туризъм в ПП, който гласува против дигането на ДДС от 9 на 20%. Може да го върнете, то го има навсякъде, те иска да му оплачват тогава. Да. Но аз тези 9% ги защитавам и винаги съм ги защитавал. Обаче искам да ви кажа нещо. Министър на туризма не е министър на финансите. И какво съм направил аз? Поръчах на БАН и на още един университет да изготвят един много детайлен анализ какво точно се случва при 9%, при 20%, ценообразуване, образуване, всичко. Помолих ги, ще го имаме това нещо готово. Сега някакво се лъжим, във времена, когато сме минус 5,7%, трудно се иска намаляване на ДДС. Аз предполагам, че това ще бъде първото нещо на опозицията, което ще иска в Народно събрание да бъде променено. Нали, но въпросът ми тогава ще бъде, що го дигнахте пък вие? Нали, сега в момента срещу нас са всички партии, ние не сме били в Народно събрание. Когато аз бях служебен министър, ДДС-то беше 9%. Изказах се, че трябва да остане 9%. Като бях народен представител, беше 9%. Като излязахме от политиката и си дойде, нали, там, не знам, с Бог ли беше, какво беше, Желязков, няма представа къде се е върнал, изведнъж стана 20%. Голямата битка всъщност е трябвало да остане 9%, а не да се връща на 20%. Това не е ластик да го опъваме, връщаме. Нали, сега ще чуете много популизъм. Чуете то така, то иначе, ние сега подведени бяхме коалиционните ни партньори тогава, бла-бла, не е вярно това нещо. И аз ще продължавам да настоявам пред финансовия министър ДДС-то да е 9%. Защото от една страна това е антикорупционна мярка, тя е изсветляваща сектора. Ще ви цитирам ваши колеги от ресторантьорския бизнес, които казваха, когато е 9%, аз не правя щуротии. Да, точно. Цитирам. Значи, това е думата. Да, аз не правя, защото щуротиите са на 10%. И всъщност, аз това съм го изкомуникирал. Казал съм го. Ще го кажа по телевизията и ще настоявам, но решението не го взимам аз. Решението се взима в Народното събрание и другото, което е, аз ще говоря и няма да се откаже, настоявам пред финансовия министър. В момента, в който той бъде убеден с данни, който бъде убеден с изсветляване на сектора, може да преминат към това. Но това си е мое лично право. Може да излезе на повече. Доктор Чешмеджиев. Съжалявам, доктор, че сме забавили. Господин министър, аз искам да задам няколко въпроса в компетенцията на Министерството. По времето на COVID-а излезе наредбата за категоризация на балнеология, медикал спа, спа центровете и така. Там сме написали доста становища до Министерството на здравеопазването и наредбата отговаря на всичките европейски стандарти. Оттам насетне не се случи нищо с наредбата, освен че ние се сертифицирахме. Дали може да се направи двустранните споразумения и договорите с страните от Евросъюза, след като наредбата отговаря на всичките изисквания на Европейския съюз за балнеология и физиотерапия, която ще позволи ние да се договаряме с техните осигурителни фондове. Защото наредба няма в момента, както между Чехия и Полската. И да, например, един австриец, каста му плаща австрийския осигурителен фонд, отива и справи физиотерапията, както нашото НОИ справи физиотерапията. Той отива в Чехията, защото има договор и е доста по-скъпо. Ами ние с Австрия имаме всъщност двустранно споразумение, което е готово. И с Германия вече. И с Германия имаме двустранно споразумение. Господин министър, аз се видях, да не предоставям, трябва да свършим. Виждане. Защото нашите туристи, говоря за нашите здравни осигурени българи, които са осигурени в Германия. Те като дойдат при нас,
Ние не можем да изискваме плащане от техни на фонд, да се минава през една голяма документация, фактури, регистри и други, които те си заплащат и след това кандидатът в фондовете и пращат. После получаваме писмата, с което те искат да удостоверят. Дали може директно да става отговарянето с тях и те да плащат на нашите места, които са категоризирани като medical spa, а нашата цена е такава за физиотерапията и услугите, че те спокойно, един германец може да си позволи това лечение, което му дават неговия фонд от 10 дни, физиотерапия в едните 2 дни в България, а не в една болница, защото сега презентират само болници. Той може да дойде, но да се лекува в болнично заведение, те много трудно ще се селят, което няма да дойде заможен германец да се лекува в санатория. Тая тема е ключова за нас. Като фокус на Министерството на туризма със сигурност ще бъде здравния туризъм, medical spa. Ще ви кажа защо. Първо, че аз съм доцент по туризъм, моите академични интереси са свързани с здравния туризъм, писал съм монографии по темата и съм изследвал много нещата. Първо, давам пример с Свети Константин и Елена до Златни пясъци. Аз съм от Варна, може по говора разбирате. Също, значи, там имаме целогодишен туризъм, главно защото има една клиника, която се казва Denta Prime, която е най-голямата клиника за стоматологично лечение в Европа, частна, с 168 кабинета. И всички хотели около тая клиника практически настаняват германци от всяка свят туристи, защото добавената стойност на подобен тип туризъм, тя е в пъти повече от другия. И какво мога аз да направя от вашия въпрос? Първо, че ние имаме договори с Германия и с Австрия, нали? Това го знаете прекрасно. В Министерството на туризма е сформирана работна група, която е наречена медицински туризъм, балнео и спа, която е от предишния министър, мисля, че редовен или служебен, нямам представа, нали, точно като дата, но видях, че е била сформирана. Сега ние възобновяваме дейността й. И точно тая наредба, която вие говорите, ще може да се огледа в тая група. Заповядайте, участвайте, едно писмо пратете, добре сте дошъл. Ще я приемем. Щом е написана и тя отговаря на всички европейски стандарти и нормативи, да. Тя е и действаща наредбата за сертификация. Да. Въпросът е, че трябва двустранни договори, с които тяхните здравни заведения директно човека да не изважда едни пари, които трябва да ги плати на место и да минава през цялата формализация с структури. Както ако вие отидете в един санаториум тук, не плащате, плаща за това здравната каса. И санаториума си подава вече всичките изисквания. Когато има такава наредба, нашите фондове, ние можем директно да си подаваме документи за фондовете. Участвайте в работната група, кажете ги там, ще ги вземат предвид. Да, има въпрос. Господа Бошкова. Аз имам здравейте. Много се радвам да ви видя. Аз много внимателно имам нищо, че си цъках към телефона и слушам колегите. Знаем си какви проблеми има в града. Считам, че те не могат да бъдат отправени към министра, защото са в други ресори. Аз имам много по-екзотично питане. Какво трябва да направя, така че градът да кандидатства за Мишлен звезда ресторант? Много ви е хубаво питането и директно ви отговарям, пак ако може журналистите да не пишат, понеже е тайна. Значи в момента тече одит в София за Мишлен. Стартирахме процедурата, може би първите крачки, нали, тя процедурата е стартира малко по-късно, но първите опити ги направихме в служебния кабинет още 2022. Тогава не ни обърнаха внимание, но явно кмета на София е бил по-напорист и Мишлен ще пратят инспектори, като аз планирам да посетя централата им. Сега, нека да видим какво ще се случи в София, ще им дадат ли звезди, финансовия ангажимент е много голям. Нямам право да разгласявам колко струва, но има такса за разглеждане на документите, има и такса за, те го наричат устойчивост на проекта, т.е. във времето да се плащат някакви средства. Таксата е към община или към държава? Не, таксата е към Мишлен. Община и държава не играят тук, да. Не разбрахте. Ние като държатели на Мишлен клуб познаваме каква е процедура. Да. Хубавото или лошото е, че не ми се налагало вие или общината да участват. Да. Тук обаче, когато човек иска да кандидатства в звезда на ресторанта, вече се изисква района или държавата да са си платили таксата, най-образно казано, най-елементарно казано, към Мишлен.
Питам това, което в момента разработват и което Община София прави, е само за Община София или Да, ще бъде това това е за регион София, като там ще бъдат оценени няколко обекта и ще бъдат дадени. Аз какво смятам да направя и съм го планирал, понеже ние искаме да развием луксозен туризъм, а трябва да ни позиционират на картата и изцяло подкрепям тази идея. Ще направим няколко региона, в които ще се опитаме с местните власти, защото той е данък, който плаща тук туристическия, където отново го коментирахме, той да бъде част от таксата, която се плаща към Мишлен. Тоест със сигурност ще имаме регион Черноморие. Вие тук може да се хванете няколко общини, които имате сериозно количество туристически данък, за да кандидатствате и аз мисля, че може да имаме резултати, той да е положителен. В момента това, което се случва всъщност от инспекциите в Мишлен, е не да дадат звезда на конкретен ресторант, а да създадат София като дестинация. Именно. Това са две различни неща. Абсолютно. Разбирам, че вие се движите по второто. Ние се движим и по двете, защото първо да са живи и здрави от GRE, те първо влязаха, защото тогава Мишлен каза, вие трябва да направите култура на потребление, култура на обслужване. GRE бяха предшественик на това, което последва с Мишлен. Трябваше да мине известно време и те го приеха като стъпка и ход. И знаете, че имаме и Реле Шато тук, нали, което също е част от тая група. Така че България става все по-интересна. Аз работя и по двете направления. За мен ние трябва да работим регионално. Ами тогава разбирам от този разговор, че вие трябва да ни покажете кога е до момента, пробваме да се включим, ако останалите имат желание. Нека да затворим темата с София, за да видим как ще се развият нещата, да не са разочароващи резултатите и след това веднага влизаме в национална кампания. Това е моята идея. Добре, благодаря за интерес. Има ли някакви въпроси още? Ако нямате, искам да взема отношение по нашата среща тези две красиви депутатки. С удоволствие аз да се представя. За първи път идвам във Велинград по работа, така казано, а не на почивка. Първо искам да честитя празника на всички. Навсякъде по света успеха е свързан с 90% труд. В България се изискват много повече от 100%, за да бъдеш успешен. Така че ви поздравявам. Сигурна съм, че това е резултат на изключително много усилия и упоритост. Аз съм завършила туризъм в града, откъдето е министър Димитров, туризъм в Икономическия университет във Варна. И за първи път от 15 години трудовата ми характеристика и местоработата ми не е свързана с туризма. Винаги съм била в сферата на хотелите, на ресторантите. От 8 години, последните 8 години бях и собственик. Преди 3 месеца излязох от фирмата и първо си мислех, че просто ще изляза, но всъщност наистина вече нямам никакво време за това. Посветила съм се на това да бъда народен представител, активен. По принцип съм от Сливен, но в Варна съм работила, в София съм работила по обекти големи. Но тук искам да кажа, че всъщност аз ще бъда много активен участник в Комисията по туризъм, затова и днес пътувах, за да се запозная с голяма част от вас. На страницата на Народното събрание, Комисията по туризъм, може да видите моя профил Весела Момчева Таун. Там е моят имейл. Призовавам всеки един от вас, който е искал да сподели нещо или не, или пък в бъдеще излезе спорен въпрос, моля да ми пишете, оставам открита за комуникация. Не само аз, а и всички колеги от Прогресивна България, които сме част от Комисията по туризъм. Не сме професионални политици, но сме професионалисти от сферата на туризма. Голяма част от проблемите ги знаеме. Живели сме с тях до преди няколко месеца, всъщност продължаваме да живеем, защото са ни при сърце. Така че от наша гледна точка може да разчитате на професионалисти, които ще ви разберат. Ние ще работим, ще говорим просто на един език с вас. Така че оставам на ваше разположение чрез моя имейл от страницата. Благодаря ви. Здравейте на всички, казвам се Стела Илиева. Аз съм от Северо-Западна България, област Враца. Северо-Западна? Да. С болка на сърцето искам да призная нещо. Велинград е бил града, в който за първи път съм изпрекарала нова година, тук извън родното си място. И с течение на обстоятелствата не съм идвала тук от 5 години, лични причини, но града не се е променил.
исках да го кажа, докато кмета е тук. Първоначалното впечатление на едно западнало градче, което е основен проблем. По никакъв начин то не привлича туристите, които са тук. Не само не е опасено. Няма визията на спа столица. Значи вие можете да си реновирате хотелите, да предлагате каквито и да е услуги. Но няма ли градската среда, нищо не се случва. Този човек няма къде да излезе съд сходи, да му е приятно, да му е комфортно. За съжаление. Точно така. Аз не съм специалист в туризма, аз съм специалист в образованието. Засегнахте въпроса за работната ръка. Според мен, щом задавате въпроса за 16 годишни, значи има проблем с работната ръка. И политиката на Прогресивна България е за развиване на дуалното обучение. Мисля, че сте запознати какво е дуално, ако не сте, обучение заедно с работа, да. Но въпрос към вас, хотелиерите и представителите на бизнеса. Вие склонни ли сте да участвате в такова дуално обучение, защото... Хубаво е преди да ни казвате да знаете, защото има гимназия, която има дуално обучение от 3 години и повечето хотелиери посещат на децата си огромно удоволствие. Между другото, по този въпрос аз искам да поема ангажимент за седми, ако може да присъствате тук. Всичките ще имаме общо събрание. Аз ще имам въпрос към гимназията, сега не е момента тук пред нашите гости, но трябва да разработим един въпрос много сериозно и ще си го поставим, когато се съберем на 7, ще сме тук, от колко часа беше, Галя? От 10 часа, тук на същото място. Имаме много важни неща да решаваме, изключително важни, затова ви каня всички да не забравяйте на 7 юли от 10 часа. Нали? Да, ако имате... Аз искам нещо да кажа за финал. Бях предвидил да не идвам утре, обаче ще направя всичко възможно да дойда. Но ако, понеже е голямо събитие, да видим, ако не ме пуснат, затова искам да извърша нещо, което съм си го замислил, а пък утре ще ви дам нещо друго. Понеже Велинград е място, където наистина бизнесът е единен, дори да има някакви спорове, си ги решавате вътрешно. Какво има? Може ли малко по-тихо? Да. Понеже Велинград е място, където наистина бизнесът се държи, пак казвам, вие сте място, което е най-наслед от целия сектор. Това ще го твърдя, където и да отида. Много ми се иска да кажа едно голямо благодаря от страна на Министерството на туризма, да кажа, че ние сме партньор, който наистина държи на комуникацията с вас. Винаги сте добре дошли. По никакъв начин няма да има вече любими или нелюбими организации, ще има градивни и такива с капацитет за промени, и които ми дават нещо написано, а не които говорим 8 часа и накрая ми казват, ние ти казахме всичко, оправяйте се. Значи написаното остава, казаното изхвърчи. Така че аз съм подготвил нещо на вашия председател там, специално. По повод 20-та годишнина, мисля, че се заслужава да получите една златна роза, символа на Министерството на туризма. Да наблюдавате отблизо, защото ще имаме нужда от вас. И дано утре намерите сили, време и желанието, виждам, че дано ме пуснат. Дано ме пуснат, прав текст, да. И държа още нещо, да кажете на нашия нов министър-председател какво означава Велинград за туризма в нашата страна. Относно фиска, относно всичко. Имате голямо лобист в добрия смисъл на думата в мое лице и искам да завърша с слогана. Аз бях председател на Варненска туристическа камара, едно от най-старите сдружения в региона. Той казва, заедно можем повече. Така че не искам. Благодаря ви много. Благодаря ви за вас.